Тишо шампион на България за поредна година, но като че ли не остана доволен от резултата? Ами, малко ми дойдоха стезанията в повече, ама в смисъл ли е, така сме се планирали сезона, че да гоним норматива за Доха, като за първо. Нямаше как да отказвам стезание, защото все пак миналото година не участвах лятото и ако почна да отказвам пък, ще взема малко кофти след това. Така че ми дойдоха малко в повече състезанията, ама най-важното е, че съм здрав. Скачах добре, въпреки че преди няколко дена скачах отново, мислех, че съм малко по-изморен. В крайна сметка съм доволен. Този сезон вече спечели първия си медал на голямо състезание при мъжете, световна студентска титла с 2.30. От това състезание какви са впечатленията и доколко си така доволен, щастлив от този първи медал? Ами аз съм доволен, че спечелих медала си с хубав резултат. Първенството не мога да кажа, че не беше слабо. Имаше доста така участници с резултати над 225. Просто не можаха да направят хубаво състезание. Може би ако бяха успяли да скочат височината, която паднаха, 227, ще получи още по-хубаво състезание, но като цяло съм доволен. Беше да си доста голям форум, така че... Сега какво предстои? Сега отиваме на лагер след няколко дена, сега сме малко day off няколко дни и след това отиваме в Стара Загора и почваме да тренираме, защото буквално съм тренирал от един месец. В смисъл, единството нещо, което правих, беше да пътувам и да скачам по стезания. То това е най-хубавата тренировка, обаче сега тук на последните няколко стезания почвах да усещам вече, че много лесно се измарям и малко съм загубил от тренировъчния процес. Видя се, че и 2.33 вече са близко до покоряване. Това е норматива за Олимпийските игри в Токио. Мислиш ли, че ще успееш до края на сезона да преодолееш тази височина? Надявам се, дай Боже, да стане на световното. Диамантената лига, цел ли е пред теб и финалите през септември? И въобще, планували ли сте вече състезанията в този така дълъг сезон? Ами, последния път, когато се чух с менеджерката ми, тя каза, че работи по останалата част от сезона. Каза, че комуникира с организаторите на другите диамантени. Надявам се това трето място да ме поканат. Знам, че резултатът ми беше много силен, ама все пак влезнах в тройката и надявам се да ме поканат на другите две диамантени. Имам 6 точки, 10 съм в момента, така че надявам се още една диамантена направя, поне да събера достатъчно за финал. Как се чувстваш да скачаш в България, не пропускаш националните първенства? Миналото година ми беше малко кофти, когато не можах да скачам, ама знаете, че претърпях малко операции, трябваше да пропусна целия летен сезон, беше ми доста кофти. Аз обичам да скачам в България, въпреки че не мога да кажа, че публиката е доста многобройна. Виждахте на сектора, нямаше почти никой, не знам, това е малко неуважително. Има един спортист, който е дошъл да скача на високо и никой не е да го подкрепя. Малко е кофти, в зала е друго, защото там е по-малко и се събира цялата зала, са пълни. От тук не е много приятно, ама аз си продължавам да скача на България, мен си има кефи. Каза, че аз не се чувстваш изморен напоследък, но пък те видяхме да се вършаш към 2.30, височината, която така дълго време не можеш да покриеш заради проблемите и контузията, операцията. А сега здравословно всичко наред ли е при теб? Относно скока на 2.30, мисля, че до края на този сезон ще успея да го реализирам още няколко пъти, дори и отгоре. Чувствам се добре. Сега видяхте опита на 228, на 230 не бяха кой знае какво. Ама 228, 230, това са по 1-2 см скокове, които минаващи отгоре буквално. Така че очаквам да скоча още няколко пъти на 230. Здрав съм напълно, нямам никакви болешки, малко съм поизморен, което е напълно нормално и от умората почва малко да се ма приболява нещо, ма не е нещо, кой знае какво, така че всичко е окей. Европейското отборно първенство ли ще бъде следващото ти състезание? Да, не се планирали нищо след националното, направо на отборното ще скачаме.